Минути след 9 и 10 сутрешния ни влог продължава с една очаквана от нас среща и една неочаквана такава за Димитър Бербатов, който се завърна в родното си училище и разбра там, че една от спортните зали носи неговото име. Димитър Бербатов за емоционалните спомени и детските години. Ще си говорим след минути с него, но ще обърне внимание и на драмите в Българския футболен съюз, тъй е като търговски регистр, поне по-настоящем, май спира част от процесите, които трябва да се случат през месец март, когато има насрочен изборен конгрес. Казваме добро утро на Димитър Върбатов. Добро, добро утро. Има ли кратък отговор на въпроса, кой сега е президент на БФС? Президент в момента е изпълняващия временно длъжността Михаил Касалов. Това е, тъй като той е избран от изпълкома. Борислав Михайлов е подал оставка. Всички станахме свидетели на това. И напълно нормалното нещо, което трябва да се случи в момента, а не се случва, е Михил Касава да бъде вписан в търговски регистър като временно изпълняващ длъжността президент до провеждането на Конгреса на 15 марта. Това, че не е вписан, означава ли, че формално няма правомощията неговия пост? На практика облечен ли е със съдържание? Не, той ги има и той, предполагам, всеки ден трябва да бъде горе на Бояна. Борисов Михайлов не трябва да бъде там и ако е там, това е противоуставно и противозаконно. Затова аз мисля, че се възползвах тези дни пред ваши колеги, но сега са задължително трябва също да го направя да призова Михаил Касалов да се впише в търговски регистър, Има пълното право. Както и търговски регистр, който вече няколко пъти им отказа да впише поканата за Конгреса, да направи така, че да впише Михаил Касалов. Защото тази покана за Конгрес не може да бъде вписана, докато Михаил Касалов не бъде вписан като изпълняващ длъжността в временен президент на Българската. От него ли зависи? От... Да, той е разбира, той може да си подготви документите, има и достатъчно подготвени юристи около него, предполагам. Вкарват се в търговски регистр и търговски регистр го вписва. Тъй като тази процедура е играна веднъж, Михаил Касалов пак заместваше Бой Михаил през 2019 година. Тогава обаче беше вписан в търговски регистр. Защо сега не е? Ето, дай се обърнем към камерата, където и да е тя и да попитаме защо сега не е. Хората, които са горе и ръководят български футбол. Защо бе хора сега не е Михаил Касалов вписан? Същата ситуация, същото нещо се получава. Имаше оставка преди, има оставка сега. Изпълкома одобри тогава Касалва за президент, сега пак го одобри за президент и в момента не го вписват. Защо? Всички сме ясно защото. защото когато, само да добавя, защото тези хора не искат да си тръгнат, чакат да се размият нещата легичко така, пак както винаги, да си спечелят време и хората си казват, ами не, няма да се занимаваме. Разбира се, тук трябва да сме много будни, за да може да докараме нещата до честен конгрес на 15 марта. Това е много важно. И то минава през Михаил Касал да бъде вписан като президент, след това той сиква из полком, редовен, правилен, на него се приема нова покана за, за Конгреса с дневен ред и Конгреса пак се провежда на 15 марта. Има достатъчно време. Представител е на вашия екип, Петър Величков, е готов да даде Михаил Касабов на прокурор, казва той. В каква ситуация ще го даде на прокурор, ако не се впише в търговския регистър или? Ами това са вече едни крайни и драстични мерки, които а, когато човек постоянно обяснява, казва както аз в момента се опитвам да го правя и призовавам органите, институции а, да направят така, че да се направи правилното нещо. В случая да се впише Михаил Касабов като действащ временно изпълняващ длъжността президент на Българския футболен съюз, призоваваме търговски регистър и в един момент, когато тези думи не са достатъчни, то добри думи, ти в един момент си дължен да се опиташ да направиш следващото нещо, което е прокуратура, съд и това става абсурдно. А всъщност идеята е, мисля, че вчера Българския футболен съюз отговори, че ще обжалва сега решението на търговския регистър да не ги впише. Което е показателно какво всъщност се цели пак да има обжавания, пак съдилища, пак да се тупа топката, време да се отнеме и, и да не се случва абсолютно нищо и те да си съдат там. Имате ли представа кой реално управлява сега футболния съюз? Михаил Касалов трябва да управлява. Не, трябва. А кой? Ако а, Борислав Михайлов е горе всеки ден, пак казвам, това е противоставно и противозаконно. Там ли е или не? не? Знаете ли? Аз не съм там, но мога да предположа на базата на това, какво се случва в момента, че сигурно е там. Даже да не казвам, съм сигурен което разбира се поставя под съмнение всичко, което се случва в Куборски футболен съюз, играе върху авторитета на Михаил Касабов, който е избран и трябва да управлява своите функции, а в същото време има друг човек, който се подиграва се едно на Михаил Касабов и казва, не, не, не ме интересува, аз съм президентът, ти си стой там, подписвай нещо, ама аз си взимам решението външни сили, а може би и вътрешни такива, създават всякакъв смут и съмнение за това доколко пък е здрав вашия екип, с който тук преди време в нашото студио обявихте, че влизате в битка за управата на българския футбол. И ви питам директно какви са взаимоотношенията ви с Тилян Петров. И на мен питат това е миналия път. Не, и някои колеги ваши не, ме питаха. Не, не, не сме ние. Да, да, някои колеги ваши ме питаха и аз пак трябваше да обяснявам и да опровергавам глупости, ако искаш му звънна на Стелян по телефона сега, да се чуваме тук и да му кажеш, Стелян, не кажи... Искам, ако си говорим на ти, искам да ми кажеш наистина директно и ще ти обясня защо. защо. Защото има предистория и виждаме нюанси в цялото това нещо. Виждаме изказвания на хора, които всяко се опитват да вкарат. Абсолютно. Ми, това вас. са интриги, които се опитват да, да вкарат между хора, които са приятели от дълго време, играли сме заедно и сме тръгнали да правим нещо заедно и когато няма други приоми, ти се опитваш по най-долния и нечестен начин да го правиш с интриги което е най нишото нещо, за да може да, да се опиташ да направиш така, че да сееш раздор. Само, че това никога не може да се случи. Нито Стилян ще забие нож гърба ми, нито аз на него, нито аз на Марто или Марто на някой от нас двамата. Това трябва да е ясно. Къде е камерата? Коя камера е тази? Втора. No, втора. Хора, който пуска такива елементарни, ши, а, даже шеги, да, шеги, слухове, ниши, даже не знам как да ги нарека. Така няма да стане. Да си знаете. Всичко хубаво. А, а защо хора от вашия екип, които бяха част от вашия екип, сега са ваши конкуренти? Ето, даваме за пример Георги Градев. Да. От член на вашия екип, сега е самостоятелен играч, е възможно и той кандидат за президент на БФС. Защо се разделихте с него? Ще ни не кажете. Ли Защото а, екипите са за това екипи. Отборна игра, когато отнема много време, в един момент а, идват нови хора, други си тръгват по различни причини. Uh, което е напълно нормално, и аз не мога да съда или пък да кажа лоша дума за някой. Това е част от процеса екипност, както и аз съм бил част от други екипи и в един момент съм решавал, че вече ми е достатъчно, искам да правя нещо различно или пък аз ще поема по мой собствен път. Така че в нашия екип идват хора нови, някои си тръгват напълно нормални и редовни неща, които още един път да се обръщам ли към камерата? Пак. За да им кажа хора. Това са детски истории. Вашата сглобка е стабилна. Да, дума не харесвам. А, ние сме, <сък> То и ние, ама... Ние сме екип, да, да знам какво визираш, но ние сме екип а, и разбира се, че в екипа на моменти, както и в големите семейства, вие също сте екип. Предполагам, не се съгласявате постоянно на... Спорим. На абсолютно. Нещата, които се случват с спорове, къвги, караници, Брейнсторваме, взимаме решения, отхвърляме други, не винаги всеки е съгласен с някои напълно не нормални неща, които се случват в един екип. Вашия екип искахте среща и с премиера, и с спортния да. министр, с вице премиера Габриел, стигнали се до подобни разговори? Т Това е призива, който направих, и в момента се опитвам да, на, да, да, да направя среща с тях, за да им обясня какво искаме да постигнем с такава отворена среща за всички кандидат президенти. Ето как сме на такава маса да седнеме, да ни слушат, защото те съдържа. В момента, за да им покажем програмата, да покажем, искаме да, да има прозрачност да, да постигнем нещата и да ги започнем да ги градим, както би трябвало да се случват нещата. И се надявам да откликнат на такава среща. Ако не, нали, тяхно си решение. Няма, няма проблем. Ние, както аз съм тук в студиото, се опитвам да обясня това, което искаме да постигнем, така искам и на тях да го обясня на фона на което те безброй ангажименти имат, разбира се, но нещо си е важно за нас и ние трябва да се опитваме да, да го показваме на всички. Отвъд тази среща, Стилян Петров не крие, че са му предлагали различни политически постове и казва, че много хора биха се изкушили, той обаче не го прави. Към вас имало ли е подобни предложения? Би, честно да ти кажа, може да е имало във времето, назад във времето, тъй като на базата на, на името, което съм изградил през годините и популярността. Разбира се, че съм се срещал с абсолютно всички хора, които са в политическия ни живот по различни мероприятия и винаги е имало нещо от сорта на и кога ще оправим футбола или кога ще оправим спорта. И пък ти не мислиш и за някаква политическа кариера. Но аз имам своята кауза и мисля, че достатъчно време мина почти три години, в които показвам ината си, упорството си, постоянството си и това, че искам да, да извързва моя път в тази кауза, защото тя е много важна за хората, които се занимават с футбол в България и това е нашата, нашата кауза, която аз не мога да остава и да кажа, да, бе, да правите се, ще отида на друго място. Има си крачки, които аз крача, уверено, както беше в кариерата ми, така че това е в момента крачките, които върват в тази посока. Сега ние сме на финала на нашия разговор, само че вчера имаше крачки към детството. Вияхме много вълнуващи кадри от откриването на зала, за която не сте подозирали. Може ли да. емоцията да ни я преразкажете? Ами, аз по принцип възмите. много не, не, не съм човек, който показва емоции. Обаче беше голяма изненада и тъй като майка ми беше с мене все пак, за да може тя да стане свидетел на това нещо, че аз си живее в Бългоя град и разбира се, като жена е по-емоционална и така се просълзи, което е толкова ми беше на мене <сълзи> и аз да тръгна по същия път. Но наистина честа, която ми се отказва от родното училище... А, да, Седмо училище, Шапкарев, да кажа в Благоевград. Кузма Шапкарев, да, точно така, в което аз <рък> Едно време имам паза много добри спомени с директорката, която все още е директорка. И тогава е? Да, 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 да. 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 А, а, а имаше ли среща с някои от учителите? Имаше още някои от учителките. Учителките, аз предимно имах учителки. А, така че директорката Лилия Стоянова беше там, която а, ето а, фотоизложбата, с която ще седи в училището и се надявам някои от децата да, да вземат нещо, да се вдъхновят. Защото правилният пример в нашето общество е много важно да бъде следван. А, а младежите, подрастващите, ако не правят правилните избори, това ще доведе до много груби и големи грешки, които няма поправяне в техния живот последствия. Аз го казах там, казвам го постоянно. За деца, хората, които следвате и гледате тук по мрежите, Тик, тот си, фейсбук си, не мога да ги кажа. Може. Да, бъдете внимателни, хората, които следвате, по кой се възхищавате. Аз също се възхищавам на много хора, но се надявам с правилния пример, който в момента давам и това, което ме задължава в момента, още повече спорт на зала на моето име. Аз трябва да се опитам да бъда още по-добър. Благодарим за откритостта, честността и това, което Шикар. ни споделихте в навечерието на битката за ръководството на Българския футболен съюз.